Джеки Чан седеше на опашката за първа класа, облечен семпло, в пълен контраст с лукса наоколо. Един мъж го гледаше с пренебрежение, неспособен да скрие високомерието си. Това, което се случило след това, оставило всички в самолета напълно безмълвни и променило завинаги един живот. Преди да продължим тази история, кажете ни откъде я гледате. Ако харесвате истории като тази, абонирайте се за канала, защото утре ще имаме друга специална история за вас. Летището в Лос-Анджелис беше оживено както винаги. Хората идваха и си отиваха, разговорите се смесваха и багажът се търкаляше във всички посоки. В средата на всичко това един човек стоеше спокойно на опашката за първа класа. Този човек беше Джеки Чан. Беше облечен в карирана риза, износени дънки и изтъркани ботоши. Носеше раница, която изглеждаше така, сякаш е обиколила света с него. Нямаше нищо поразително в него и може би за това остана незабелязан. Всеки, който се вгледа по-внимателно, обаче щеше да забележи нещо различно. Не само начинът, по който се обличаше, но и спокойствието, което излъчваше. Приличаше на човек, който не позволява на хаоса около себе си да наруши спокойствието му. Докато всички останали изглеждаха забързани и притеснени, Джаки оставаше спокоен. Той наблюдаваше всичко около себе си, сякаш попиваше момента. Не се притесняваше от погледите или от контраста между него и останалите пътници. Точно зад него на опашката се намираше Виктор Хардинг. Виктор беше пълна противоположност на Джаки. Той носеше скъп костюм, добре лъснати обувки и привличащ вниманието парфюм. Всяко негово движение изглеждаше репетирано, сякаш искаше светът да знае, че е важен човек. Очите му бързо обходиха цялата опашка и когато се спряха на Джаки, не може да сдържи коментара си. Първа класа, а? Каза Виктор с крива усмивка. Никога не знаеш кой може да се появи тук тези дни. Джаки извърна глава и го погледна, като запази спокойното си изражение. Да, светът е пълен с изненади, отвърна тя спокойно. Виктор се намръщи за миг. Изглежда, че очакваше по-голяма реакция, нещо, което да потвърди това, което си мислеше за човека пред него. Но Джаки остана безмълвна, сякаш коментарът нямаше значение. Виктор реши да настоява. Виж, нищо лично, но ти не изглеждаш като човек, който лети така, каза той и се засмя тихо. Рядко се случва да видиш някой толкова непринуден в първа класа. Настъпи времето за качване на борда. Опашката за първа класа започна да се движи и Джеки и Виктор, без да разменят повече думи, продължиха с билетите си в ръка. Виктор, както обикновенно, вървеше с твърди, уверени крачки, докато Джеки сякаш не обръщаше внимание на суматохата около тях, вървейки със същото спокойно темпо, както преди. Когато най-накрая се качиха в самолета, се случи нещо неочаквано. Когато Виктор стигна до мястото си, той отново провери билета си и когато вдигна поглед, видя Джаки да се настанява на съседната седалка. Сигурно се шегуваш, измърмори Виктор и поклати невярващо глава. Той седна до Джаки и да му издаде тих смях, сякаш ситуацията беше шега. От всички възможни места, това трябваше да е тук. Джаки просто го погледна със същото спокойствие като преди и леко се усмихна. Предполагам, че тогава ще пътуваме заедно, отвърна тя учтиво. Виктор скръсти ръце, опитвайки се да скрие неудобството си. Не само фактът, че седеше до Джаки, но и идеята, че мъжът, когото бе съдил преди минути, сега споделяше с него едно и също изключително пространство. Не можеше да си обясни защо, но присъствието на Джеки го притесняваше по начин, който не можеше да пренебрегне. Когато пътниците от икономичната класа приключиха скачването на борда, Виктор реши да започне разговор, но не приятелски. И така, с какво си изкарваш прехраната? Попита той с непринуден тон, като някой, който вече е наясно с отговора, но иска потвърждение. Джаки, която оправяше раницата си под седалката пред себе си, вдигна поглед и отговори простичко. Работя в областта на киното. Виктор повдигна вежди, сякаш беше изненадан. Разбирам. Реклами? Малки неща? Джаки леко се усмихна и поклати глава. Нещо такова! Виктор се засмя. Винаги ми е било интересно. Интересно е как хората се опитват да намерят своето място, разбираш ли? Но понякога някои места просто не са за всеки, като първа класа, например. Виктор каза с подигравателен тон. Джеки Чан го погледна за миг, преценявайки ситуацията, но запази спокойното си изражение. Мисля, че всички си имаме място, отвърна Джеки. И понякога то е точно там, където се намираме. Виктор се засмя за кратко. Хубаво, почти философско,
Но истинският живот не е толкова прост. Джаки не отговори веднага, а просто отново погледна през прозореца, сякаш разговорът беше приключил. Но Виктор не искаше да спре до тук. Знаеш ли какво? Каза Виктор, като се наведе леко към Джаки. Може и да седиш тук, но има неща, които не могат да се купят с пари. Някои места никога няма да принадлежат на определени хора. Този път Джаки не отговори с думи. Той просто погледна Виктор за момент с изражение, което съчетаваше търпение и твърдост. Този поглед казваше повече, отколкото биха могли да кажат думите. Виктор, осъзнавайки, че провокацията му не е имала желания ефект, се облегна назад на мястото си с доволна усмивка. Мислеше си, че има предимство в ситуацията, но истината беше, че нещата едва сега започваха. Виктор беше убеден, че контролира ситуацията, но спокойствието на Джаки криеше нещо, което той не можеше да предвиди. С всяка изминала минута това, което изглеждаше като обикновен разговор, се превръщаше в нещо много по-голямо. Когато самолетът вече беше във въздуха, започна полетната служба. Стюардесата обикаляше първа класа и предлагаше напитки, а Виктор се увери, че е забелязан. «Чаша шампанско, моля!» каза той с уверена усмивка. Нещо, което да съответства на изключителността на това място. Стюардесата, свикнала с взискателните пътници, кимна с професионална усмивка. Когато дойде ред на Джеки, той отправи проста молба. «Само вода, моля!» Виктор не пропусна възможността да коментира. Той погледна Джаки със същата атмосфера на превъзходство и пусна смях. «Вода?» попита той, като почти се смееше. «Не ми казвай, че ще пропилееш преживяването да летиш в първа класа с вода». Джеки взе бутилката, която стюардесата й подаде, и отговори спокойно. «Нямам нищо против. Понякога простотата е достатъчна». Виктор присви очи, сякаш се опитваше да разшифрова отговора, но после реши да отвърне. «Да, представя, че това върши работа на онези, които се задоволяват с малко. Не всеки е роден, за да се радва на най-доброто, което животът може да предложи». Джеки вдигна бутилката и отпи малка глътка, без да отговори веднага. Другите пътници започнаха да забелязват провокативния тон на Виктор, но тъй като Джаки изглеждаше безразличен, никой не се намеси. «Може би най-доброто е различно за всеки човек», каза Джаки, както винаги спокойно. Виктор не хареса отговора «Ай». Той си пое дълбоко дъх, опитвайки се да запази контрол над разговора. А може би тези, които казват това, никога не са имали достъп до това, което наистина има значение. Някои неща са недостъпни за определени хора, знаете ли? Но стюардесата, която обслужваше друг пътник, хвърли дискретен поглед в тяхна посока, сякаш обмисляше да се намеси, но разбра, че Джаки се справя добре с ситуацията. «Точно така», отвърна Джаки с нищо повече от лека усмивка и отново погледна през прозореца. От друга страна Виктор не изглеждаше доволен. Искаше му се да провокира още, но започваше да осъзнава, че Джеки е труден за разколебаване противник. Виктор беше убеден, че печели спора, но за пътниците около него арогантността му ставаше все по-неприятна. Докато Джаки запазваше хладнокръвие, Виктор беше на път да се сблъска с реалност, която напълно щеше да промени възгледите му за хората. Стюардесата се върна в секцията на салона, където седяха Джеки и Виктор. Докато тя наливаше поредната порция напитки, Виктор реши да продължи разговора, или по-скоро серията си от провокации. «Знаеш ли, животът е като да летиш в първа класа», започна Виктор, жестикулирайки с чашата си за шампанско. «Работиш усилено, заслужаваш мястото си и после му се наслаждаваш. Но някои хора, изглежда, че са тук само благодарение на късмета». Джаки постави бутилката си с вода на масичката на седалката и най-сетне се обърна. Джеки се обърна с лице към Виктор. Погледът му оставаше спокоен, но сега имаше нещо различно, сякаш беше готов да отговори по-директно. «Късмет или усилие? Всички се озоваваме на едно и също място, когато полетът кацне, нали?» каза Джаки със спокоен, но твърд тон. Околните пътници, които досега само наблюдаваха дискретно, започнаха да обръщат повече внимание. В салона стана почти неприятно тихо. Някои размениха погледи, осъзнавайки финия сблъсък между двамата. Виктор се усмихна, явно опитвайки се да прикрие въздействието, което отговорът оказа върху него. Не бих казал това. Някои от нас просто са на по-високо ниво. Не всички разбират стойността на това, че сме тук. Джеки се наведе леко напред, като кръстоса ръце. «Мисля, че стойността на това да си тук», каза тя, като направи жест около седалката, «не е в това какво имаш, а в това как се отнасяш към другите». Фразата увисна във въздуха като неоспорима истина.
Някои пътници кимнаха дискретно, а други си размениха одобрителни погледи. Виктор, от друга страна, изглеждаше неловко. Опита се да се засмее, но нервността му започваше да си личи. Това беше добро. Философия за самопомощ в първа класа. Може би трябва да помислиш за водене на мотивационни беседи, каза той, като се опита да запази саркастичния си тон. Джаки просто се усмихна леко и отново погледна право напред, като приключи разговора, без да каже повече думи. Спокойствието й сякаш говореше по-силно от всякакви думи. Околните пътници започнаха да реагират едва доловимо. Някои си шепнеха помежду си, а други гледаха Виктор с изражение на неодобрение. Една двойка, седяща няколко реда по-назад, която изглежда беше разпознала Джеки, запази мълчание, уважавайки личното му пространство, но явно възхитена от начина, по който се беше справил с ситуацията. Виктор, от своя страна, започна да осъзнава, че е наблюдаван, и то не в положителен смисъл. Някогашното му уверено поведение започна неусетно да се променя, но все още не беше готов да признае, че е изгубил контрол. Виктор си мислеше, че печели спора, но реакциите около него говореха друго. Той все още не осъзнаваше, че това, което щеше да последва, щеше да го накара да постави под въпрос всичко, което вярваше за статута, властта и уважението. Докато стюардесата минаваше покрай него, събирайки празните чаши, Виктор изглеждаше решен да спечели дебата, който беше започнал. «Знаете ли какво е смешно?» продължи той. «Хората, които нямат какво да покажат, винаги говорят за неща като смирение и простота. Ти осъзна ли това?» Джеки се наведе леко напред и погледна Виктор право в очите. «Осъзнах, че понякога хората, които говорят най-много за това, което имат, са тези, които се чувстват най-празни отвътре». Думите увиснаха във въздуха за няколко секунди и Виктор изглеждаше за момент зашеметен, мъчейки се да намери отговор. Той отвори уста, но не успя да формулира веднага правилните думи. Заобикалящите го пътници си размениха погледи, като някои от тях бяха видимо впечатлени от начина, по който Джеки се справи с провокациите. «Вижте, не искам да бъда груб», каза Виктор, като най-накрая се съвзе. «Но светът е конкурентен. Ако не покажеш какво имаш, хората ще те игнорират. Така работят нещата». Джаки се облегна назад на седалката си и отговори спокойно. «Може би, но не мисля, че истинският успех трябва да се разгласява на всички ветрове». Той говори сам за себе си. Думите на Джаки сякаш имаха тежест, която се отрази в цялата кабина. Някои пътници кимнаха дискретно, а други хвърлиха неодобрителни погледи към Виктор, който явно не беше свикнал да бъде предизвикван по този начин. До този момент атмосферата в първа класа се беше променила. Много от пътниците вече бяха напълно внимателни към размяната на реплики между Джаки и Виктор. Един възрастен мъж, който седеше наблизо, се обърна, за да се вгледа по-внимателно и поклати глава, сякаш не одобряваше поведението на Виктор. Виктор, съзнавайки погледите, се опита да прикрие раздразнението си, но вместо да се отдръпне, се впусна в нова провокация. Евтина философия. Може да звучи хубаво, но реалният свят не работи така. Джаки го погледна, като все още поддържаше същото спокойно изражение. Реалният свят се състои от хора, Виктор. И в крайна сметка начинът, по който се отнасяме към другите, говори повече за това, кои сме ние, отколкото за каквото и да било друго. Виктор видимо се почувства неудобно от отговора. Той се огледа, забелязвайки внимателните погледи на останалите пътници. Виктор се огледа, забелязвайки, че вниманието на пътниците вече не е в негова полза. Някои си шепнеха помежду си, а други гледаха директно към него с изражения, които варираха от любопитство до неодобрение. Виктор започна да осъзнава, че стратегията му на господство не работи. Вярваше, че има надмощие, но въздействието на думите на Джаки променяше възприятията на пътниците, а може би дори и неговите собствени. Напрежението в салона беше осезаемо. Виктор скръсти ръце, опитвайки се да прикрие дискомфорта, предизвикан от думите на Джаки, но раздразнението му започна да личи. От друга страна, Джаки сякаш не обръщаше внимание на обстановката. Обърна се директно към Виктор и наруши тишината със спокоен тон. «Знаеш ли, Виктор, разбирам какво казваш. Светът може да бъде много конкурентен, но аз съм научил, че понякога нуждата да докажеш нещо на другите идва от нещо по-дълбоко – несигурност, вътрешен конфликт». Виктор се намръщи, несигурен дали това е провокация или искрен опит за разговор. «Вътрешен конфликт?» Отвърна той и се засмя. «Не знам откъде ти хрумна тази идея, но няма как да грешиш повече». Джаки леко се усмихна и поклати глава.
Може би, но съм срещала много хора, които са смятали, че успехът е свързан само с това, което другите виждат. Дълбоко в себе си те просто се опитваха да запълнят нещо, което липсваше в тях. Думите удариха Виктор неочаквано. Той замълча за миг, като почти разсеяно си играеше с пръстена на пръста си, но бързо възвърна защитния си тон. Това не съм аз. Всичко, което съм постигнал, е благодарение на упорита работа и нямам нужда някой да ми казва как да живея живота си. Джеки остана спокоен, сякаш внимателно подбираше следващите си думи. Той наблюдава Виктор в продължение на няколко секунди преди да продължи. Не казвам, че не си работил усилено, просто мисля, че понякога толкова се увличаме от идеята да се похвалим с постигнатото, че забравяме да погледнем навътре. Кои сме ние без всичко това? Виктор стисна устни, видимо се чувстваше неловко. Въпросът сякаш отекваше в съзнанието му, но той не искаше да признае, че го е засегнал. Кои сме ние? Отвърна той с циничен смях. Ние сме това, което изграждаме. Без това сме нищо. Джаки задържа погледа му. Изражението й вече беше по-сериозно. Не съм съгласна. Мисля, че се определяме от това, което правим за другите, а не от това, което натрупваме. В край на краищата нещата, които показваме на света, имат по-малко значение от това, което носим в себе си, каза тя, посочвайки собствената си гръд. Думите прозвучаха в цялата каюта. Някои пътници кимнаха дискретно, докато Виктор сякаш се мъчеше да запази самообладание. Лесно ти е да кажеш това, каза Виктор и почти се изправи от мястото си. Не знаеш нищо за мен. Не знаеш през какво съм минал, за да стигна до тук. Джаки отговори твърдо, но без да повишава глас. Прав си. Не познавам историята ти. Но не мисля, че е необходимо да те познавам, за да разбера, че понякога, когато някой изпитва нужда да крещи за това, което е постигнал, това е. Защото се опитва да скрие нещо. Страх, несигурност, самота. Твърдението удари като тухла. Виктор замръзна. Лицето му почервеня от гняв, а може би и от срам. Той стисна юмруци, явно мъчейки се да сдържи избухването. Накрая Виктор загуби самообладание. Рязко се изправи, като събори празната си чаша за шампанско на пода. Мислиш, че си по-добър от мен? Някак, изкрещя той, привличайки вниманието на всички в кабината. Седиш си там с твоите лозунги и се държиш, сякаш знаеш всичко за живота. Но не знаеш нищо за това какво е да живееш в реалния свят. Пътниците останаха безмълвни, шокирани от избухването на Виктор. Стюардесата бързо се приближи, опитвайки се да успокои ситуацията. Джаки остана да седи, гледайки спокойно Виктор. Той изчака мъжът да приключи да говори, преди да отговори. Не смятам, че съм по-добър от теб, каза Джеки с твърд, но нежен тон. Просто мисля, че понякога трябва да спрем и да помислим за това, което наистина има значение. И Виктор, не е нужно да доказваш нищо на никого. Виктор отново седна, гледайки встрани. Изглеждаше по-скоро победен, отколкото ядосан. Остана безмълвен, а думите на Джаки отекваха в съзнанието му. Никога не се беше чувствал толкова изложен, толкова уязвим пред толкова много хора. Но все още не осъзнаваше, че най-лошото, или може би най-доброто, тепърва предстои. След конфронтацията полетът следваше в тежка тишина. Виктор остана на мястото си, като избягваше да поглежда към Джаки, но беше ясно, че е дълбоко разтърсен. Джаки, от друга страна, изглеждаше напълно спокойна, сякаш нищо не се е случило. Малко след това стюардесата се приближи до Джеки с учтива усмивка. Гласът й привлече вниманието на целия салон. Ген Чан, капитанът ме помоли да ви съобщя, че връзката ви в Токио е потвърдена. Той също така ви изпраща своите най-добри пожелания. Името Чан оттекна в първа класа. Някои от пътниците, които до тогава бяха наблюдавали мълчаливо, разшириха очи. В салона започна да се разнася мърмурене и в този момент Виктор замръзна. Чан? Промълви той почти невярващо. Джеки Чан? Джеки кимна учтиво на стюардесата и тъй благодари, без да обръща особено внимание на суматохата. След това се обърна към Виктор, който сега го гледаше така, сякаш виждаше призрак. Нещо не е наред, Викторе, попита Джеки с лека усмивка. Виктор отвори уста, но не можа да състави изречение. Той се огледа, забелязвайки, че другите пътници го гледат с любопитство, а в някои случаи и с неодобрителни погледи. Изглеждаше напълно изгубен. Виктор потъна в седалката си, видимо неудобен. Започна да мърмори няколко думи, опитвайки се да оправдае действията си. Аз нямах представа. Искам да кажа, не казахте кой е. Най-накрая той успя да каже. Не знаех, че си... Ти.
Джаки запази тона си спокоен, но думите й носеха твърдост. Не смятах, че това е необходимо. Обикновенно не използвам името си като визитна картичка. Виктор остана мълчалив за момент преди да се опита да се защити. Виж, не исках да те обидя. Просто не знаех с кого говоря. Джаки изпусна малка въздишка и се наведе леко напред. Виктор, това, което си казал, не се променя само защото вече знаеш името ми. Истината не зависи от това с кого говориш. Тя зависи от това как избираш да се отнасяш към хората. Думите оставиха Виктор без реакция. Той погледна към Джаки, после към останалите пътници, които сега изглеждаха още по-наясно със случващото се. Унижението по лицето му беше неоспоримо. Тишината в салона беше нарушена от Джаки, която реши да приключи разговора с един последен урок. Знаеш ли, Виктор, животът е достатъчно труден за всички. Последното нещо, от което се нуждаем, са хора, които се опитват да принизят другите, за да се почувстват по-големи. Виктор кимна леко, неспособен да възрази. За пръв път изглеждаше, че искрено се замисля върху действията си. Джаки се облегна назад на седалката си, с което на практика сложи край на разговора. Междувременно Виктор остана неподвижен, загледан в ръцете си, сякаш преживяваше всяка дума в съзнанието си. Виктор се беше сблъскал не само с Джаки, но и с самата реалност. Започна да осъзнава, че в опита си да унижи някой друг е разкрил за себе си повече, отколкото някога е възнамерявал. Останалата част от полета бе белязана от тежка тишина. Виктор, който преди това сякаш доминираше в пространството, сега се чувстваше видимо неудобно. Едва успяваше да се изправи пред Джаки и останалите пътници. Високомерието, което носеше в началото на пътуването, беше изчезнало, заменено от нещо много по-близко до срама. Докато минутите минаваха, Виктор не можеше да спре да мисли за думите на Джаки. Всичко, което беше казал, изглеждаше толкова просто, но в същото време дълбоко въздействащо. Виктор започна да поставя под въпрос собственото си поведение, спомняйки си колко пъти е осъждал хората, без дори да се опита да ги опознае. Може би той е прав, промълви той на себе си, без да го осъзнава. Той погледна към Джаки, която спокойно четеше книга. Сякаш нищо не се беше случило. Това само засили въздействието на ситуацията. Джеки не положи никакви усилия да се докаже. Той просто остави действията си да говорят сами за себе си. Когато самолетът започна да се подготвя за кацане, Виктор най-накрая събра смелост да каже нещо. Виктор се обърна към Джаки с все още присвити очи и каза: „Трябва да се извиня. Не само защото ти си такава каквата си, но и защото бях арогантен. Постъпих като идиот." Джаки го погледна. Изражението й беше спокойно, както винаги. Тя изчака момент преди да отговори: „Оценявам извинението, но освен това се надявам да се поучиш от него." Виктор кимна бавно, осъзнавайки, че тези думи са възможност за промяна. Джаки продължи: „Понякога това, което търсим най-много в света, е онова, което намираме най-малко в себе си. Надявам се да откриеш това, което наистина има значение." Виктор остана безмълвен, но думите на Джаки останаха в съзнанието му. Знаеше, че този момент има потенциала да промени нещо в него, ако му позволи. След като слезе от самолета, Виктор стоеше на терминала и гледаше как Джаки си тръгва. Виждаше как фенове дискретно се приближават към него, за да го поздравят и снимат. Джеки поздравяваше всички с търпение и искрена усмивка, без прибързаност и високомерие. Беше ясно, че нейната простота и доброта идват отвътре. Виктор погледна собствените си ръце и въздъхна. Знаеше, че трябва да се промени. Думите на Джаки все още звучаха в съзнанието му, напомняйки му, че истинската стойност на човека не се крие в неговия статус, а в начина, по който избира да се отнася към другите. Когато Джаки изчезна в тълпата на летището, Виктор почувства нещо ново – надежда. Може би тази среща не е била случайна. Може би това беше шанс да започне от начало. В края на краищата всички ние правим избори, които оформят това, което сме. Дали живеем, за да впечатлим другите, или за да станем по-добри хора. И думите на Джаки оставят ясен урок. Истинският успех не е в това, което постигаш или показваш, а в положителното въздействие, което оставяш върху света и живота на хората около теб. Затова следващия път, когато се окажете в ситуация на осъждане или конфликт, помнете, уважението и смирението никога не излизат от мода. И може би промяната, която искате да видите в света, трябва да започне от вас. Ако тази история ви е харесала, имаме много други, които ще стоплят сърцето ви. Кликнете върху екрана, за да разгледате още истории за надежда, състрадание и устойчивост.